Ускорението на жилищния пазар у нас се дължи на високото търсене и ниските лихвени проценти на банките. Последните, може би, 4 години резкият темп на увеличение на доходите води до това, че се увеличават все повече депозитите на българите в банките. Тъй като българите нямат много възможности да инвестират увеличените си доходи, те ги насочват главно към депозити. Това води до евтин ресурс за банките за отдаване на кредити, затова кредитите в България са все по-добри. Една от причините за повишаването на цените е и присъединяването на България в еврозоната. Дори и лихвените проценти да се увеличат, то това няма да се отрази на вноските ни за жилища. Очакването е за увеличение на цените, но не на база самото членство и конвертирането на лево в евро, а на база на стабилността на една такава инвестиция. Тоест, инвестицията в български имот ще стане по-атрактивна, тъй като кредитният рейтинг на България се промени за чужди инвеститори. Очакваме да паднат цените, ми се струва направо невъзможно на този етап. На пазара откриваме само ново строителство, т.е. незавършено, т.е. един сравнително рисков пазар. Независимо от цената, купувачите се насочват към жилища, които гарантират пълноценна среда на живот. А най-предпочитаните райони за инвестиция в имот остават централните градски части. Тези райони са известни с отличната си инфраструктура, близо до важни институции и зелените си площи, което ги прави привлекателни за купувачите. От друга страна, най-евтините жилища най-често се намират в периферни райони, като Люлин, Надежда, Обеля и новоизграждащи се квартали, като Малинова долина. Въпреки по-достъпните цени, тези квартали предоставят ново строителство и добри транспортни връзки, което ги прави подходящи за семейства с деца и хора с ограничен бюджет. Експертите са категорични, че пикът на цените на имотите те първа предстои. За новините ОНР, Алекс Христов.